се обединяваме, че в срещата в Версай ще трябва да говорим в един глас. Така че независимо какви различни мнения има по различните становища, накрая трябва да излезем обединени. Това беше крайното заключение. Другото, което се вижда, е, че за сега това, което и ние изразихме, подкрепяме изцяло Украина в нейната така борба за свобода. Мерките ще бъдат подкрепени и сигурно предложени засилени мерки, но за газа и петрола няма да се вкарват санкции за сега. Това е решение или общо? Не, в момента няма решение, в момента само се дискутира, но изглежда, че има доста страни, които имат същото мнение. Кажете ни ясно, да, предложение на България ли? Кажете ни вашата, тоест нашата позиция е изцяло подкрепяме Украйна, изцяло сме за това, че не може една чужда държава да нарушава международните закони и да бомбардира друга държава. Изцяло сме подкрепяме съществуващите мерки, работим с Европейския съюз за тези мерки да бъдат с максимално голяма сила, но неща, които не можем да си позволим, е да спрем вноса на петрол и вноса на газ. Освен България, кои други държави са на този принцип, че не могат да си позволят този тип санкции? Това не бих го коментирал още преди Версайската среща, но нека така да кажа, не сме единствени. Но това е альтернативата наша позиция, така ли? Ами не, то всъщност ние в този момент, както говорим днес, бихме имали огромно затруднение, ако се вземе другото решение. Така че ние сме изцяло за мерките, нека да не звучим като някакви меки съюзници в Европейския съюз, но тази част не може да си я позволим. Само да ни кажете до кога Европейския съюз ще зависи от доставките на руски газ и петрол, тъй като този конфликт се очаква дълго време да продължи и тази санкция вероятно ще остане във времето. Това е другото нещо, което е много важно, е, че дългосрочно ние трябва да работим много, за да диверсифицираме максимално много. Аз смятам другата седмица лично да отида в гръцката ни връзка, за да видим реално докъде е прогрес. Аз продължавам да си комуникирам на всяка седмица с Кириакос Мицотакис за прогреса, но другата седмица смятам лично да инспектирам, защото да, докато нямаме истинска диверсификация, сме много зависими. И това трябва да е огромен приоритет на България. То по принцип не е хубаво да имаш един доставчик, а в този случай пък особено. Обсъждат ли се варианти, ако все пак Русия спре доставките на газ за Европа или петрол? Да, разбира се. Ние работим по всички сценарии. Има възможности това да се... този риск да се управлява. Но това пък би включило други рискове във връзка с, примерно, намаляване на износа на електричество и така нататък, което не са добри за европейския пазар. Така че предпочитаме да не се стига до там. За бойната група от 1000 военни, за което е решено миналата седмица, може да уточните това, защото се дава разрешение в чужбина да ходи тази група? Не, нека да успокоя всички, всички, които така се страхуват от тази тема. Няма европейска държава в този момент, която ще изпраща войски, където и да било в Украйна. За съжаление, в момента единственото, което може да подкрепяме Украйна в този конфликт, е с хуманитарна помощ, както казах, с възможност за санкции и за мерки, но военен конфликт е абсолютно изключен. Господин премьер, от опозицията излязоха с още остра декларация в пленарната зала. Казаха, че вие не се справяте с кризите и те, цитирам, ще работят всеки час, за да може България да има ново управление. Ми да, те работят всеки час за ново управление от първия час, в който това управление влезе. Както знаете, те имат много проблеми с нашето управление. Първият голям страх на опозицията е, че ние, въпреки всичките кризи, работим целенасочено, за да достигнем към хората, които са били част от голямата корупция в България. И това са те. Така че до голяма... имат много от техните членове, са точно част от тези хора. Така че те наистина нямат време и трябва да правят всичко възможно, за да не се стигне до възмездие, пресъд или Европрокуратура. Благодарим Петков. Хайде! Айде се дръпваме.
Ама, чакай, ала насам ако искаш. Не, не, го е тук, ще се включи.